Един дубъл. Ибиса. Тъй като успях да взема GoPro-то от моя шеф, GoPro Hero Black 6 или не знам си какво, това е най-уникалното нещо, което съм държал някога в ръцете си. Наистина, никога при това не съм снимал с GoPro. Много повече ме кефи от лещата на iPhone, с която работих до сега. Специален епизод единствено и само с GoPro предстои в канала Чефо. Вижте на какво е способна тази камера, ще ви покажа някои от най-хубавите гледки, плажове, скокове, води и така нататък. Моя труд, знаеш. Трябва да скочите и да заплувате на някъде.